Влязла овцата в една кръчма и като обърсала очите си, рекла на кръчмарина: „Дай ми една паница вино.“ Кръчмаринът наточил 3-годишно вино. Вдигнала овцата паницата, изпила виното и си поръчала пак. Още една паница. „Защо пиеш толкова много?“ попитал я старият кръчмарин. „Тежко ми е на душата“, отвърнала овцата. „Какво има?“ „Нощес вълкът се вмъкнал в кошарата и изял баща ми, стария овен. Няма го вече виторогия ми баща. Само звънецът му остана. Пий тогава, ще ти олекне“, посъветвал кръчмаринът овцата. Цял ден пила овцата и като се натаралянкала, излязла навън и почнала да блее с пресипнал глас. „Бе!“ „Защо блееш?“ попитала я козата. „Пияна съм.“ „Не дей пи много, защото не е хубаво.“ „Как да не пия?“ отговорила овцата. „Мъка ме дави. Нощес вълкът изяде добрия ми баща.“ „Ами, къде отиваш сега?“ „В гората.“ „Какво ще правиш там?“ „Ще се боря с вълка. Ако го надвия, ще му смъкна кожата от гърба и ще я дам на цигуларите да си направят тъпън. Тъпънът ще тумка, пък аз ще играя хоро.“ Очите на овцата светели от гняв. „Да дойда и аз, моите рога са остри“, рекла козата. „Не ми трябваш“, отвърнала овцата. „Аз сама ще се разправя с вълка.“ Излязла пияната овца от село, поела към гората. Срещнала овчарското куче. „Нека дойда и аз с тебе“, помолило се кучето. „Лято с вълкът изяде 2 ми братя. Аз му имам зъб. Додето се бориш с него, аз ще се хвърля на гърба му и ще го захапя за гърлото.“ „Гледай си работата“, казала овцата. „Моят гняв е толкова голям, че с един удар ще го поваля на земята.“ Отишла овцата сама да се бори с вълка и той я отдрънкал. Отишла подире и козата, за да отмъсти за другарката си. И вълкът закусил с козе месо. Дигнало се овчарското куче. Навлязло в гората да дири вълка и да го пита защо е изял братята му. Но вече не се върнало. А вълкът се разхождал из гората. Гледал към селото, което димяло в снега. И си думал: „Дано не се сетят някога да излязат срещу мене. Всичките овце, всичките рогати кози и всичките забати овчарски кучета. Тогава гората ще ми стане тясна.“